студени дни в Принц Джордж. Щастливи и студени. За последните два дни какво пазаруваме? Зелено, зелено. Маруля, кейл и броколи. Какво ти намираме в магазина? И отново нашите вкусни форми. Идея за бърза храна за парчи. И това. Веган кораби. Това е от тази, ще се включа пак. Надявам се от по-топличко място. Определено ни им пречи на хората да са навън. Се прибрахме и реших да ви да включа камерата, да ви споделя нещо, което ми минава през Zoom, докато не съм го забравила и тъй като не съм по записванията. Явно аз комуникирам по най-лесния начин с това, когато правя видеото и говоря. Нещата, които ми минават през Zoom относно чистия начин на живот, спрямо ситуациите, в които попадам. Особено сега, когато са такива празнични дни и искаш да си създадеш домашен уют и хората около теб не са на толкова сурова храна, не са веган, не са... Дори не говоря за това да са на висока продукция на растителна храна, която не се намира лесно в Принц Джордж. И в същото време искаш да си съпричастен към домашния уют, това да си прикараш добре, да не се отделяш, а да се социализираш. Това, което правим ние, не че правим компромиси, но правим най-доброто на момента, като не сме догматици. Това, че примерно попадна в децата мъничко от домашно приготвената корабийка или кексче в хората, в които бяхме, не е голяма драма, никой няма да пострада от това. Но на мен... Нещата, които ми хареса, които искам да споделям с вас, е как е хубаво да си създаваме не само емоция, но малко по малко да си създаваме и традиции за това да правим нещата. По нашият начин, това са мисли, които ми минават през Zoom, които искам да споделя, особено за хора, които се стараят да бъдат на много, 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 много чист начин на живот. Перфекционисти и правят всичко по много стриктен начин, и правят всичко по най-добрия начин. Много добре за тях, но знаете ли, когато искаме да се забавляваме, когато искаме всичко да си прекараме добре и става въпрос за цялото семейство и не трябва ние да се отстраним от цялото семейство, напротив, да сме обединяващи, да сме свързващи семейството. Не, че трябва да направим компромис, но трябва да намалим от стреса. Толкова много напрежение, полза няма. Децата вече се научават по-мъничко и еволюират до идеята, до която те сами започват да се замислят за това какво е, а това добро ли е. Но знаете ли, днес бяхме на място, където жената беше приготвила 27 домашно приготвени различни корабийки. Кукита. Децата си хапнаха по една зеленчукова супа. Аз си опитах от зеленчуковата супа на домакинята, която беше доста добра. Но тъй като тя има от италиански произход и така нещата и се отдаваха. Жената беше поставила традиции. Това на мен страшно много ми хареса. Искам да го споделя с вас. Традиции за това как ти можеш... Ще ви разкажа, традицията е започнала, самото начало го пропуснах, но традицията е заложена с жената и мъжа й. Били са някъде като по-млади, още са нямали деца, с мъжа си, са си купували брашно. И на брашното, което е много известна фирма, на която забравих името, е имало рецепта. И те са започнали да правят по рецепта нещо, да приготвят с брашно. И са го харесали, получило се добро нещо. И двамата са от италиански произход, малко ли много им се отдава, заложено им е в кръвта. При което те малко по малко са започнали да импровизират, да добавят продукти, да махат продукти, но винаги се въртят около рецептата. И в последствие правят друга рецепта, добавят няколко рецепти. Така формират няколко основни рецепти, които залагат, като всяка година правят за семейството си. В последствие имат деца и подобряват рецептите, но винаги рецептата, която са прочели на опаковката на брашното. И оттам тази жена днес ни изненада с 27 вида корабийки, кукита, които дори изпраща по почтата. От ноември започва да прави. Ние питахме кога е приготвила всичко това, тъй като всичко беше домашно, направено професионално. Ноември месец започва и отнема 2 седмици да приготви абсолютно всички корабийки. Но тя влага толкова много емоции. Тя влага душата си в това нещо. Едно от нещата опита, което беше с основа форми и орехи. Тя каза в основата е това нещо. Формите и орехи комбинацията.
Въпреки, че беше малко, имаше и брашно, мисля сложено. Една маничка топка, опитах. Но имаше неща, които изненадаме и тази жена си е направила традиция. Така е попада от време на време нещо, което не ни е точно по диетата, но децата ми това, което опитаха е зеленчукова супа, това, което аз си опитах маничко от нейната зеленчукова супа, няколко лъжички, бях любопитна. А изглеждаше с много хубав и ярък цвят, запазен цвят. Тя каза, че абсолютно вътре няма нищо, освен зеленчуци, но бяха варени. Имаше също хумус с хлебче за предястие. Най-интересното е, че ми обясниха специално, че този хумус... 5 минути ми обясняваха, че този хумус е специално направен веган, без никакви животински продукти. Как да кажа, че не мога да опитам, тъй като не е суров. Не беше напълно суров. Така че опитах и от хумуса. Толкова много емоции. Когато отидохме да ми покажат супата, тъй като аз любопитствам в същото време и казвам благодаря, може да не опитам, но самата идея, която е около, емоцията, която е около това да... Аз се нахранвам само с това да виждам нещата. И всичко беше направено толкова добре. Но някои хора дори не им минава идеята за някои неща, че могат толкова лесно да се приготвят и сурови. Но това, което мен ме впечатли и искам да споделя с вас е как тези хора са експериментирали, създали са нещо хубаво и са го направили като традиция. И така. Нещо, което всеки може да направи. И аз така си представям да продължа. Но аз експериментирам непрекъснато, но да подобрявам някои от нещата и да ги създам като здравословна традиция за моето семейство. Тъй като за мен е важно не само неща, които да са направени за наслада, но и да са изключително полезни за нас. Аз на това залагам. На здравето. Това се сещам да ви споделя. Мисли след партии с Ирина за това как се справяме с социални ситуации. Не се справяме. Те се случват покрай нас. Ние само се наслаждаваме. И се наслаждаваме на хората, създаващи добри, позитивни настроения и по-високи вибрации. Нещата се усещат. Ако са хора или място, което не са толкова вибрационни, тогава въобще нямаш да прави това видео и може би щях да напусна. Но в моя случай се получи обратно. Тоест не е важното да сме стриктни, да сме догматици на 100%. Това е едно кратко споделяне за това, че никога не е късно да започнем нещо ново. Стига да сме отворени за това, защото не знаеш какво къде ще ти дойде. Или кой ще ти сподели нещо. И да го заложиш, дори да стане традиция. Но трябва да се наслаждаваш. За мен по-важно е да е здравословно. Всичко се върти около това. Някоя рецепта, която ти харесва, да я направиш по-здравословна и да я заложиш като традиционна. Това е по пътя на нашето здраве. Това е непрестанен процес. Коловозите не винаги са толкова прави. И влакчето не бърза за никъде. Не е бърз експрес. То е раздрънкано влакче. Всеки може да се качи в него. За по една салата. По този начин се погрижваме за себе си. За да детокснем нещата, които малко или много са попаднали, съзнателно или несъзнателно в нас. Виждате ли, те попадат. Не можем да сме стриктни. Има хора, които са много стриктни, които точно спазват правилата. Добре за тях. Но в моята къща нещата не са, те са по правилата на здравословния начин на живот, но са как да ги правим нещата с наслада. Тоест, как да ги правим с удоволствие. Защото всички тези неща, които, особено храната, тя не може да бъде наказание. Храната е за удоволствие. Тя трябва да ни храни, тя трябва да ни доставя удоволствие. Това е, храната е лукс. И тогава, когато говоря за страхотните салати, за страхотните съставки, за страхотните зелени супи и смутита, за мен това е лукс. Най-доброто, което можеш да направиш за себе си.